Пред паметника на незнайния войн в София се събраха десетки бивши военни, членове и симпатизанти на Коалиция за Родината. Поводът бе въззванието за обединение към всички военни, което генерал Младен Казаков, лидер на коалицията, отправи. Коалиция за Родината, в която участват 70% военни от резерва и запаса, работи за запазване на социалните придобивки и привилегии на военните и служителите от Министерството на вътрешните работи и след напускане на съответните структури. Конституционни промени, даващи възможност за намаляване броя на депутатите до 120. Отзоваване на народни представители, нарушаващи интересите на избирателите. Фиксиране броя на министерствата не повече от 12. Справяне с криминалната и битова престъпност. Бързо и справедливо решаване на висящите съдебни дела. Генерал Казаков призова всички бивши и настоящи военнослужещи на 5 юли да се обединят и да гласуват с бюлетина номер 20 за Коалиция за Родината.